Лидс Късъл, това е един от най-красивите и известни замъци в Англия и се намира в графство Кент, недалеч от град Мейдстън. Макар името му да е Лидс, няма връзка с града Лидс в Северна Англия, просто съвпадение на имена. Ето някои интересни факти за замъка. Основна информация. Първоначално построен, около 1119 година, като нормандска крепост, разширен и преустроен, значително през вековете, особено през 13 и 16 век. Разположен е на два острова в малка река, което го прави много живописен. Често наричан най-красивият замък в света. Историческо значение. Бил е кралска резиденция, в него са отсядали 6 кралици на Англия. Известен е с това, че крал Хенри VIII го използвал за своята първа съпруга, Катерина Арагонска. По време на гражданската война в Англия, 17 век, бил превзет, но станал сравнително непокътнат. Замъкът е отворен за посетители и е много популярен сред туристите. Освен историческия замък, има градини, лабиринт, птици, малък музей, лодки и дори луксозен хотел на територията му. Провеждат се множество събития, сватби, исторически възстановки, концерти, фестивали.